До 14 часа днес на ледената парзалка бяха пристигнали само 4 души. За сесията по обяд единствения, който се осмели да стъпи на леда, бе Георги Сотиров. Възрастният мъж обичал да се парзаля като дете, а сега решил да си припомни усещането. Млад съм карал и сега взех едни кънки за децата, обаче те от колите не слизат и аз ги ползвам. Като дете карах едни ски от бъчви, дъски на бъчви, такива и шейни. Въпреки че от години не се е качвал на кънки, днес Георги Сотиров кара очудващо добре. Според него ледената парзалка може да бъде и много здравословна. Аз съм възрастен човек и като се движа, имам по-малко болки по шиповите. Движението е живот, живота е движение. Харесвам спорта. По-добре тук да дойдат младите хора, отколкото на дискотеки. Цените тази година остават без промяна. За младежи до 18 години е 2 лева, за възрастни 3. Наемът на кънките е 2 лева. Първата сесия започва в 10 часа, а последната е от 20 часа. Сесиите са по 1 час, след това 1 час машината се движи, докато почне другата сесия. Заледяването от ние около 2-3 дена, отлагането беше заради топлото време и затова малко по-късно отвориме. Според Данаил Найденов, интересът на хората към ледената парзалка ще се усили, особено по време на коледните празници. Атракцията посещават и много хора от съседни градове.